Как видях матча, мисля, че доминирахме през цялото време на терена и диктувахме темпото на игра. Така успяхме да наложим нашия стил на игра, да владеем топката, да променяме страната и фронта на атаките ни, да я вкарваме между линиите им. И мисля, че заслужено победихме. Така те, нали, освен гола им и накрая успяха да осъществят лек натиск. Не се сещам да са имали някакви други по-сериозни опасности пред нашата врата. И закономерно мисля, че обърнахме матча, тъй като дори през първото полувреме създадахме доста положения и имахме доста ситуации да реализираме гола. Как виждаш колектива в съблекалнята? Клубът привлече някои чужденци, които вероятно са имали нужда от време за адаптация, но пък изглежда на терена така, сякаш всички действат като едно цяло. Колектива ни е на добро ниво. За нас вътре в съблекалнята няма разлика чужденец ли е човека или българин. Всеки от нас се опитва да изпълнява треньорските указания и да дава най-доброто от себе си. Клуба мисля, че е структуриран добре, работи се добре и имаме си поставена цел и я следваме. Мисля, че се вижда и на терена. Така опитваме се да играем привлекателен футбол, интересен за публиката, атакуващ, динамичен. Наскоро измина една година, откакто Георги Челиков застана начело на Дунав. Прогресът в клуба под негово ръководство е повече от забележим. Как той успя да направи така, че Дунав от отбор, който предимно се бори за място в средата на подреждането, да се превърне в тим, който да бъде на път да направи повече от забележителен сезон? Аз съм сега от лятото. Това, което мен преди ми правеше впечатление, е, че имат изразен стил на игра. Сега вече откакто съм тук, мисля, че точно с това нещо, с привличане на правилните футболисти за този стил на игра, добрата селекция, която е направила клуба, и това е пътя, да, и неговия стил като треньор и това, което изисква към нас. И пак ще се повторя, че просто пред нас е поставена задача като цяло да играем атакуващ, интересен и динамичен футбол, за да може да върнем хората на стадиона и да, когато идват да ни гледат, да изпитват удоволствие от това, което наблюдават. Приближавате се само на 2 точки от Фратрия. Имате и матч аванш спрямо отбора от Варна. Амбицира ли ви това да показвате още по-добро лице с всяка изминала седмица, с всеки един матч, за да може да преминете в класирането настоящия лидер? Разбира се, че не амбицира. Ние и мечтаем за промоция в А група, така че сме амбицирани. Мисля, че днес тук в Благоевград се играе изключително трудно и това бяха много ценни 3 точки за нас, за борбата за първото място. Но все още е прекалено рано. Трябва да продължаваме да работим по същия начин и да търсим тези резултати. Най-вероятно и ние ще сбъркаме в някакъв момент. Въпросът е да не изпадаме в някаква криза и да поддържаме това ниво на игра.